Здравейте, приятели! Аз съм Теди от Домашни вкусотии и днес заедно ще приготвим македонски мекици. Преди време пътувахме до Македония и там спряхме на популярните мекици от Стража. Предполагам, много от вас са посещавали Македония и са ги опитвали и могат да споделят отзиви в коментарите. Толкова много ме впечатлиха тези мекици, че още тогава знаех, че ще дойде този момент, в който ще ви покажа как се приготвят тук във видеоканала на Домашни вкусотии. И преди да започна с рецептата, бих искала да ви призова да последвате видеоканала, да се абонирате и да активирате камбанката, за да получавате известия, когато споделя нова видеорецепта специално за вас. Продуктите за днешната рецепта са следните. 3 жълтъка. Използваме само жълтъците. Това е специфичното на този вид мекици. 300 мл прясно мляко, олио, 500 г брашно, 7 г суха мая, сол, захар и малко вода. Сега ще ви покажа как да замесите тестото и какво следва, а вие останете с видеото до край. Приятели, първата стъпка от рецептата е да активираме сухата мая. Много често съм ви показвала, че аз я слагам директно в брашното и не я активирам, но този път ще активирам маята, защото специфичното при този вид мекици е, че тестото за тях втасват 30 минути. Затова предпочитам да активирам маята. Изсипвам маята, слагам малко захар, малко водичка, виждате около 20 грама и много малко брашно. Ще разбъркам и ще оставя маята да се активира за няколко минути. Докато чакаме маята да се активира, аз ще разбия 3 жълтъка. Ще използвам такава телена баркалка. Ще ги разбия, като добавя и малко от прясното мляко вътре. Така после по-лесно ще си омесим тестото. А вие през това време може да споделите в коментарите посещавали ли сте Македония и най-вече опитвали ли сте мекиците на Стража. Аз бях споделила с тези от вас, които имат TikTok, че сме опитвали тези мекици, дори има видео и може да го видите, аз ще го поставя. Затова огледайте се за видеото как опитваме тези прословути мекици. Така, разбихме си яйцата с част от млякото. Така, в брашното ще си сложа много малко сол. Ето така, вижте, много малко и ще разбъркам. Така, оформям си кладенче. Сега ще сложа яйцата и млякото, част от млякото. Олиото и останалото мляко ще слагаме на етапи в тестото. Пак малко олио. Така. Ножичката почнем да бъркам. Слагаме и мляко. Сега ще доумеся тестото на плота,
като предварително ще намазня ръцете си с олио, за да не залепват особено. Ето. Почти съм готова с тестото. Умеси се добре. И ще го поставя в една чиста купа. Хващам го. Формям. Така намазвам отгоре с малко олио отново, за да не хване коричка. И оставям да втаса за 30 минути. Приятели, ето и втасалото тесто. Искам да вмъкна едно много важно допълнение относно времето за втасване. То зависи от температурата в помещението. Когато е по-топло, ще втаса за 30 минути. Понеже в момента е леко хладно, на мен ми отне 40-45 минути за тестото. Ето вижте как трябва да се получи. Сега ще го доумеся още веднъж. И започваме да оформяме мекичките и да ги пържим. През това време съм сложила олио в тигана и изчаквам да се сгорещи до необходимата температура. Ето, ще ви покажа тестото. Навлажнявам ръцете си с малко олио, което съм сложила в една купичка, и откъсвам част от тестото. Виждате, една топчица тесто. И започвам да разпъвам тестото, за да получа големи мекици. Може би повечето от вас са пътували и са опитвали мекиците на стража и знаят, че всъщност те са гигантски, и аз ще се старая да добия тази форма и размер. Това ще е първата ми мекица. Така, да видим какво ще стане. Ето и първата мекичка ще влиза в олиото да се пържи. Уханието на тези мекици така събужда апетита. Ето, вече е на път да обърнем и втората мекичка. Тази стана наистина гигантска. Така и очаквам. След като изпържих първите две мекици, установих, че много по-лесно мога да оформя мекичките на плота, като използвам ето така по този начин ръцете си, и реших да ви покажа. Вместо във въздуха да ги разтягате, вижте колко по-добре стават по този начин. Слагате на плота и с мазнинка и ръце ги оформяте кръгли и големи мекички. Ето, поредната е готова. Ето и готовите мекици, вдъхновени от стража Македония. Сега идва момента и на опитването. Аз ще ги оставя така. Ще очаквам вие да споделите с какво бихте ги хапнали. Дали ще е пудра захар, сладко, шоколад, мед. Просто пишете вие как бихте ги хапнали и какъв е вашия спомен, когато сте ги опитвали, ако въобще сте ги опитвали. Ето, приятели, разчупвам я мекичката. Еха! Вкусът е различен от вкуса, познат на нашите мекици, които хапваме. Може би заради жълтъците в тестото. Определено рецептата е различна и вкуса за това. Не се колебайте, тествайте тези мекици още днес и споделете резултата с мен. До нови срещи! Са мекичките от Стражица.
Рецептата грешка. Така, готовата... Не, грешка, стига с това така спрем. До нови срещи!